Има ли случаи или може би така с връзки някой да застане на по-челна позиция? Доста често се случва. Знаеш ли, получавали сме така предложения, не искам да го скрия, но нашите конкурси не са платени. Казвам нашите конкурси, нали, в множествено число, предвидено това, че правим конкурси за деца. Амбициозни родители също са предлагали така доста солидна сума за първото място, но повярвам и няма как да се случи. Защото все пак има жури и то е доста така, знаеш, че винаги журито е от водещи хора, да, от водещи имена. Няма как да се манипулира едно подобно нещо, защото след това вече влизаме от устата на вълка. Има ли си конфликт с някоя друга модна агенция или пък с някой клиент? Не. Ние сме в много добри отношения с всички модни агенции. Няма повод да имаме конфликт. Коя модна агенция ви е истинска конкуренция? Ами, честно казано, може би агенция Визаж, все пак тя е от доста години, нали, на пазара. Тя е една наложена агенция. Мога единствено да кажа, че тя би могла да бъде наложена нашата агенция с не много добър имидж обаче. И това вече не мога да кажа. Аз мога да говоря за нашата агенция. Ми добре. Щом не иска да говори за други агенции силвето. Тогава да подхванем личния живот. Кажи ми, това, че работиш с мъж, пречи ли ти на брак? Не, напротив. Ти си омъжена. Аз съм омъжена, да. Щастливо омъжена. Моя съдружник е един изключителен джентълмен. Никога не си е позволявал някаква така близост да има с мен, въпреки че сме изключително близки. Аз мога защото да кажа... не е гей? Не. Нямам такова нещо предвид. Имам предвид, че той ми е просто като брат. Се ли опитва да напада? Не. Да ме напада как? Така сексуално? Не. Не. Между нас няма подобна връзка. А това значи ли, че има друг вид връзка? Между нас има силна връзка, която се гради на така на сестринска любов аз към него и той на братска към мен, нали? Това е малко странно да ти кажа честно, що му казваш? Добре. Кажи ми, ако изневериш на съпруга ти с Евгений, той ще заподозре ли? И смятам, че не, защото ние сме постоянно заедно и едва ли би заподозрял подобно нещо. Даже Евгений, между другото, е един от хората, с които бих могла да имам връзка без никой да го заподозре. Значи има такава вероятност. Хайде на следващото предаване, може да се говоря. Това вече ме заинтересува. Аз за мъжа и не знам. Точно така, както примерно с най-добрия приятел на съпруга ти, можеш да му изневериш, той никога няма да се сети. Ти пробвала ли си? Не. Мисля, че след това интервю може и да няма най-добър приятел вече мъжа и. От колко години си мъжен? От много. От 12. От 12? Да. И за тези 12 години не си ли кривала така в страна? Не. Не? Не. Ти хващала ли си мъжа ти изневеря? Не искам да говоря на този въпрос. Добре, дай да отговориш на този въпрос. Добре, би ли простила една така не мимолетна, а сериозна изневяра? Всеки, който обича, прощава. И винаги се дава шанс дори на най-големия престъпник. Задоволява ли ти секс с съпруга ти? Да, определено. Добре, за 12 години, а как поддържате огъня? Как експериментирате ли по някакъв начин? Ами ние винаги сме, все едно сме от вчера заедно, ако мога така да кажа. Много се обичаме, за което аз и на него благодаря. Относно така сексуалните взаимоотношения, това е много лично, нали? Заради това не искам да коментирам каквото и да било, но се стараем да се чувстваме и двамата добре. Кой е най-романтичният подарък, който си получавал от него? Той не е романтичен. Затова... Както повечето. Както повечето мъжета. Затова сега в момента ми е трудно да се сетя. Може би е било отдавна, с това не си спомням. Не, може би, знаеш ли, сещам се в момента. Той се върна от едно пътуване, след което ми каза, че иска да ме заведе на място, което аз имам така силно желание от доста време. И това беше Венеция. Това беше през 2007 година. Тогава бяхме заедно в Венеция, в града на любовта. Кажи ми, предлагали ли са ти пари
докато си в този бранш, за да, да кажем, някой може да дошъл да ти предложи пари, за да направиш една добра сделка. Сделка? В какъв смисъл? В смисъл да си легнеш с него и да направите сделката. Аха, не. Мога категорично да кажа, че до момента не, си имала такива, не съм имала такива предложения. Нали? Това е към днешна дата. Да. Вече от утре, не знам, след нашето интервю може пък и да получа, не знам. Но за момента наистина не съм получавала подобно предложение. Скоро го очаквай. Силве, кажи ми какво ви предстои в агенцията тук нататък? Предстои ни конкурса Лице на България, който тази година поради обстоятелства закъсняваме с него, но наистина е много трудно тази година със спонсорите. Много трудно. Да, и заради това малко така куцат нещата по отношение на спонсорите, но се надяваме, че до няколко предвиден да бъде този конкурс? Значи той беше предвиден в края на март. Но за сега забавяме и се надявам искрено, че до началото на лятото ще се проведе. Дано. И аз стискам палци, да ходим да го снимаме. Да. Взимаме пак интервюта. Добре. На новите лица. Аз много ти благодаря, имаме много малко време. И аз благодаря за поканата. Вече тук ни дават знак, че трябва да приключваме. Пожелавам ти наистина да направите този конкурс и да давате все по-нагоре и по-нагоре, все така успешно, както до сега. Благодаря ти и на теб пожелавам успех с предаването. И нещо на нашите зрители. Нашите зрители, преди всичко им пожелавам да са живи и здрави. Надявам се, сте останали доволни от информацията. Дано е така, защото другият път отново съм ви подготвила много изненади.